Аз ще. Добър вечер, аз съм Жумел Георгиев. Аз съм Женка Мадерова. Вие сте с Айва Този вечер на ТТВ. Водещи новини. Извънземни кацнаха край село Мъдево. Наш съселянин Стефчо Мутафов, ето го. Стефчо Мутафов, той е в студиото. Това е бил неидентифициран век. Борят се с разпоръчванията, било е едно извънземно. Виждате ли го много добре? Това са истински кадри, внимайте, точката 16, децата не трябва да пишат. Така, извънземното е капнало с нощи около 12 часа, при което Стефчо Мутафов се е разхождал в козичките от козиците. Обичайно, не знам защо толкова късно, но как се да е. Той е летял след като е влязъл в атмосферата, той е било на огнен купол, но след това като е кацал и отвътре е задал някакъв изруд зелен. Ето вижте това. Дочка храна! Няма да става такъв маха на хората. Маха на хората, при което това сега явно е дошъл с мир, не знам какво това. Както да е, но това по-късно в нашата емисия. Другата водеща новина е в Париж се е случило. Един от Ал-Кайда, Мехмед Хюсейн Мехмед, реши да взриви Айфовата кула и това беше успешно. Заедно със своя приятел някакъв там труд, ненормален, той обаче умря. Ето го бъдещия президент. Това са кадри от Париж. Ето вижте, Айфовата кула е ибана. Това са от мен, жени. Ефтини! Кандидатът се пусна в влак, в Италия. 140 лета загинали, спокойно няма българин. Следващата това. Следващата новина. Следващата новина е Ал-Кайда няма съм много с новините съм. Не ме притесняйте. Синове, дето. Айде, бе. Георги ли, дето полетите? Да. Капитан Георги. Осама Бин Ладен е жив. Атентат, но Ал-Кайда има. Ще взривяват Биг Бен в Англия. Мамка е Здрасте. допълнителната президента няма да е. Ти коментар от президента. Чакай, къде е нашия оператор? Днес ще говорим за хидроложките области на републиката. Да, На основата на сходните хидроложни особености, територията на нашата република се поделя на две области. Област на високо налягане и област на налягане и област на ниско налягане. Областта на високо налягане идва, ляка ефекта и прави на ниското налягане една върна. После се обръща в областта на високо налягане, от своя страна на малко налягане и президента двамата. Благодаря. Добър вечер, аз съм Минчо Празников, а вие сте с прогноза за времето на Русия. Така, по предвидите на България, източната част, си преобладават също чай. Те са много гладни, не са яли от 3 месеца. Аз съм Минчо Празников. От 3 месеца не са яли. Така че хапайте вкъщи, не по улиците, защото те са гладни и имат сървети. По-нататък наближават коледните празници. Цените поскъпват. Направиха нов мол, където са по-евтини в Варна. Може от София да прилети или да карате автобус към Варна. Аз съм да всичко. Това беше от мен, Минчо Празников. Добър вечер със спортните новини, дами и господа. Аз съм Кров Найбабов. Те днеска се проведаха няколко